Здравейте и от мен. Поздрави на Акиз в студиото. Радвам се да го приветствам отново в България след този успех, който направи с отбора на Женис. Но по същество, господин Киров, реален ли е този резултат, който видяхме днес? И двата отбора както можеха да спечелят и да загубите матча? Мисля, че е абсолютно реален резултат. Поделяхме си преимущества в различни етапи от двубоя. Просто ефективността може би беше по-ниска и на двата състава, защото успяхме да добиваме малкива, че топката беше в нас. Лесно я губихме или губихме единоборство и веднага се получаваше ситуация пред нашата врата. Взехме мерки, направихме някои вътрешни рокади. Сменихме позициите на двама човека. Тогава мисля, че стояхме вече по-стабилно, особено в средата на терена. Вече във втората част заиграхме и друга схема на игра. Опитахме всичко, което е възможно, за да сме по-разнообразни в атака и мисля, че закономерно изравнихме. Идват вече последните мачове за годината. Какво да очакваме от Спартак? Започват ли вече и футболистите да свикват с вашите изисквания и да се надяват ли феновете на силен финал на годината, да го кажем така? Но при нас ситуацията е такава, че всеки човек е изключително важен. Губим един човек за следващия добой, ще бъде наказан. Втори излезна с контузия, вече тогава се осложняват нещата. Важно именно е тези ситуации да се умее да намерим равностойни за месеци на хората, които излизат. Тежки мачове, на два пъти срещата ЦСКА и за първенство, и за купата, със сигурност интересни мачове. С какво може да се изненадате с Александър Томаш? От утре започваме да се готвим за двубоя. Като прегледаме така тяхното състояние и анализираме тяхната игра, тогава ще бъда по-конкретен към самите състезатели. Важното е възстановяването, защото предстои след само няколко дни този двубой. Въпросът е да се умеем да възстановим състезателите сега и да започваме да се настроиваме за мача в София. Добре, благодаря, пожелавам успех. Моля.